Почна. Не. Да. Айде сега, давай бързо. Давай, чупса. Да, бе, да. Абе, моя скоро ще учи 5-10 пъти. Бах ти моля. Искам от тях, аз мога да скоча. Не искам. Кому снимаш, ма? Снимам. Сега ти едната си или какво? Ай, покажи стената. Да снимам. Аре, победителя идва. Да снимаме. Ти вече свикна и... Да, наистина. Ей го и другия. Това е защита. Изключително. Защита. Ай, чай, где се спира? Къде се спира? На червения.